Днеска сте с Saints of the Dirt. Играе куп с Николай Дончев и да участват в клипа ни Стелкое. И сега ще го плата. И Християн Дончев. The story of human history. Честно ли? Since the marginal great leaders have risen from humble beginnings to do shit. And so it was with the Third Street Saints. Since conquering Stillwater, the one small-time street gang has evolved to Media Empire. The Saint movie is in development. Johnny Cat and Shandy are great pop culture icons, and Pierce, well, who gives a fuck about Pierce? Стана миналата го, Point стана is, вече the Saints 2015. are the world stage and very freaking organization on their ground. It was only a matter of time before one of them took the fight to the Saints. Ай, на 30! О, стига! Чакай! Гледайте сега колко сме готини. Айде, Пирс, довиждане. Пуф, айде, пребиха. Като някой да помаса. Като някакъв за първи път вижда си интро. Чудичи! Гледайте, машина е. А Стелко е най-добрият човек да смята клиповете. Еди! Казвай Дропс. Направих аз един клип, който казах, че ти вече ще занимаваш с клана. Аз си го оставям на тебе. Добре. Grand Larceny is right up there. You ready for Ти this? ще качиш. No worries. Надявам се да качвам. Защото аз Кой ще е свикнах... главният в клана? Ами аз го направих. Ама аз ли ще съм главният? If I'm gonna play a Аз го направих, не знам. Може я да съм... О, сега планираме банков обир. Супер яко! Вау! Майка му стара, бе! Том, аз съм го си дал, трябва да съм главен. Каза, че аз ще го поема. Да. Аз сега играя 3 Ways и кратко слушални. Добре ти го, че ще има катсцена. То вече сме на катсцена, майде. I'm cool with the Saints movie, but do we really gotta drag this asshole actor around? Cut Josh some slack. He's just researching his part. Yeah, I hope he signed a waiver. All right, people. Nobody moves! Nobody dies! Sorry, jumped his line. Can we, Оф, то голям аматьор! You all know the Джош drill. или къвто и да е. Бош, Сош. Can I get a picture with the boss? Дай снимка и дай парите, че... Окей, струва. bitch! И... Don't be a dick! Тези хора там. Добре, в катсцена сме. Покани на дядо ми. Не! Гадост! Мото провали целия обир. И Айде, армия, дейка. И хора... Плюс... О боже, Еди, ти ще качваш ли този клип в тебе? That is my plan. Works for me. И... Еш! Айва така. Да знаете по-късно ще кача за синглплеер. Значи има аз и Николай Дончев ще играем куп, а пък Християн Дончев ще играе сингъл. Яко, Стелко Сега, може да. не, ще да е яко аз с Николай, пък Стелко с Християн, ама. Така ако има фентро. Айде! И... Айде! И сега на тези хора, които ще го гледат, кажете в коментарите каква игра да записваме. Какви игри да е. И Извинете се, PS Down, аз само да видя. И може да пишете долу в коментарите кой какъв жанр да поема. Нали, ужаси, стратегии и всякакви такива. Аз поемам Saints Row игрите. Направим каквото да вас. Заплюх си ги. Тоест екшените, ако кажете на мен не ужасите, много ще зарадвам. Направо... Ако някой го гледа. Ами нали ще в общото бе. Ники, не може да го отвориш. Ама Еди ти нали ще... Ще го качвам днес. Еди, Казвай! ти нали ще кажеш на първо в личния ти там профил, Абонирай кажеш, се. че отиваш в един план на Стелко, там All that matters is the vault. Аз Find имам that, лични get the hell план. out of here.
Не бе, в клана на Стелко, бе. Няма ще имам и собствен канал, ще го апгрейд. Да, бе, ти решаваш къде да си го качиш, ето. Ама имам още малко една колекция Black Ops, така че ще Hell are we robbing? Добре. Еш, я не нападеш, Шонди. Къв си ти, бе? О, ща ще чуеш. No way we're cracking this thing. Ready for plan B? Yep. Josh, get over here. Got the tools right here, Holmes. О, What's plan B? Ай, яко, Джони. вау! Fuck no. Кап. We blow it. Джони, кап. Защото сме луди хора. Луди хора. Man. честно. Честно. Time to get to work. Аре, почвай висота. Ама аз съм Ники, от... вари да Need to подеш set и those above си the даш ball. ги стръжите в показ. Люси, Много искаш от мен. Къде си? От село ли си, бе? От Перник ли си, бе? Люси. Ама аз иначе може да реша да го поема пак. Вече. Don't be Какво да играеш пак? Very approachable. Да го поема пак. Да. Само трябва да ми кажеш първо, преди иначе. Някой бой. Айде, експлозира. Да, нали го чу? А ти пък стоиш там, не си го Chopper, get помисля. this baby out of here. Hey guys, call up the helicopter. Found the way to open the vault. Ники! Don't touch it. Ей! Цигари! За кого натисна? What? I don't want to be some dude's bitch. На някакви нови яки игри мога да правим клипчета. Do I have to go after him? Forget about it. He'll be fine. Аре, How long until the chopper gets Ники! here? I don't know. Probably Ти like поемаш 2 тия деца waves of отгоре, SWAT аз guys. отдолу, ясно? Sounds about right. Ясно. Here they come. Идат, флашка, внимавай! Ей, Шонди е моя! Добре, да няма спор, защото ще... Петър, ще се сбие. А кой е Шаунди? Само се кара. I'm gonna kill Burke if I see him again. I thought you two really had something there. Oh, don't even go there. Hey, just saying. Не знам дали ще харесате клипчето заради моята невероятна графика на медиум и 1280x720. Ами достатъчно е за HD да бъде. Харесайте, ако наистина ви е харесал. Да. А не защото... кай си, че да убия, бе, кучко. Не. Трябва да е една среща. Еш! Циганин! Аре, довиждане! Циганин мега не. Приятен ден! О, аз не можах да го хвърля като хората. Айде! Довиждане, приятен ден! Еш! Него са ли то шлем? Прикриваш се килограми. Гледай ги, те появят са тулупи тук. Ти какво знаеш? Гледай! Тия са шлемовете са големи тулупи. Айде, хеликоптер! Айде, довиждане! Seriously, who are these guys? Ники, ела да стреляш! Къде бе, къде бе? Ето това хеликоптер! Ай, цигани! И аз слез! Дай да видим колко килограма си. Ако си 50 килограма, може да стреляш пак. О май гад, човек! Ако си над 50 килограма, Нищо да не бе. Here's our ride. Да! Май гад. Айде, хеликоптерът идва! Е, Айде, дигна. Джори! Пул, пък! Ти си гангстери! Аре, го! Какво ще правиш? Го. Гледай колко се готви. Го! Шо. Аре, коплето, брат! You two go out the back. Гледай ги, те появят са Stay with тулупи! the bomb. Ти си срам с семейство! Alright, let's go. Holy Кое е shit. семейството си? Stay calm. Ево, в GTA 4 да ви разправя, които съм срещал. Аз ще ги поема никди. Айде, стреляй в хеликоптера. Лидирай. О, шит. Айде. Къде ма минаваш, бе? Hell, are we still here? Ами тихо там, бе! Айде, градик. I'll hold off the cops. Еш, ти пък къде ще кацаш, бе? Ти какво си позволи, бе? Negativity. Те не
изроли вече бе. Повече телевизора ли вика, бе? What marriage? О, Oh shit! не. Еди, ама питай нещо. Ко? Не, питай ма не. Да докажеш. Не, ще питай ма нещо, ли, чик. Как се? Чакай, тебе това не те интересува, ако си това. Не, питай ма Сте нещо. спорили за там. Аре, чик, питай ма нещо, аре, бе. Чак, гледай го, улицата уби. Чик, питай ма нещо, бе. Как се казваш? Ко? Не. Стелко обядва ли? Ко? Не! Ко? Не. Еш, то с хеликоптера, това изкажи. Ой, като... Айде, Ники! Ники! Кой изгрева толкова сгадно? Ники! Държиш ли се лъка? Стига! Еш! Дебел снайперист не се вижда така. Ти си млад, бе. Човек, ти даш ги, нали ги знаеш, ти снайперисти на хеликоптера? Ко? Като се загледа в него, то да е към дебел до ушите. Ти души. Едва го държи то снайпер. Айде! И гадо с провалени банкове, бе. Опа! Еми като мине като следната мисля, това да нашия първи епизод на седмица от Търци с Николай. Говорихме се почти. Well, shit. Да. Еми това беше от нас. Да, и абонирай се за нас, нова, моля. Много ви моля, пада ви на колене. И също така, надявам се да има повече абонаменти, не? Отколкото налични. По-добре да имаме много абонати също на това, на плана. Ще да Да. кажа килата. Той килата взима фенове, ти комисля. И наистина той ще бъде много яко за нас, да кажа. И ще правим нещо като наградки. И не, както ви казах, може да пишете в коментарите кой какво такова, кой жанр там да от игрите от Замунда да записам. Нали? И общо след това беше от тази, следващия път, довиждане. Кажете довиждане, бе! Довиждане! Ти абонирай.